20 минути преди своята тренировка. Здравейте, приятели и читатели на блога magergov.com. Аз съм мистер 3 Hours или с други думи казано Мартин Гергов. Причината, поради която днес съм облечен така във военна униформа, е не само факта, че имам такава от времето, когато бях кадрови военнослужещ и това останало завинаги в моето сърце и кръвта ми. Също така съм бил за кратко и в Френския легион. Днешната тема е тема, която ще бъде посветена на дисциплината. Когато заговорим за армия, за военни, първото нещо, за което ние се сещаме, това е дисциплината. Без дисциплина, каквото и да решим да правим, то няма как да се случи. Дисциплината може би е един от най-важните фактори и заедно обикновено върви с ръка за ръка с мотивацията. Така че ако ви липсва мотивация, първият ми съвет е да се въоръжите с дисциплина. За да се въоръжите обаче с дисциплина, е необходимо да предприемете някои мерки, за да може тази дисциплина и мотивация, която търсите, да касне на рамото ви. Но това нещо, за да се случи, първо може да си вземете военна униформа. А всеки един магазин за спортни дрехи и не само, има и такива специализирани военни магазини, има професионални дрехи, които са в милитари стил и са направени за не само за военни, но и за всеки един свободен гражданин, който е привърженик на военната униформа и дисциплината покрай нея. Със сигурност военната униформа ще ви вкара дисциплина, а оттам вие ще създадете и мотивация, която ще ви послужи да започнете на макс своите тренировки и правилно хранене на всеки 3 часа. Представете си, че сте в армията. Навидите се часовника сутрин в 5:30 да ви звъни. Ако желаете, дори може да се сложите някаква тръба за звън, такава каквато сте слушали в армията, ако някога сте били. Ако не, има достатъчно клипчета и материали в интернет, които ще ви послужат по тази тема. След като се въоръжите с военна униформа и за да допълните своята мотивация, аз бих ви предложил да включите и ето този Fat Burner. Това е Fat Burnerът Grenade. Grenade е английска компания, която е създадена от бивши военнослужащи. Именно поради тази причина те са наблегнали на милитари дизайна. Grenade, или на български език казано граната, има няколко разновидности. Това е най-новият модел и с какво той е по-различен от всички останали, които Grenade предлага. Най-различното нещо е, че този Fat Burner не съдържа кофеин. Тоест, ако имате непоносимост към кофеина, ако не желаете да приемате кофеин, този вариант е специално за вас. Това е единственият Fat Burner на компанията за момента, който е различен от останалите и поради факта, че всяка една капсула, това са капсулите, представлява двойна капсула. Една голяма капсулка с още една малка в нея с течност. Наистина много добро изпълнение и наистина ме грабва от всички гранати. Може да посегнете към този Fat Burner, ако имате непоносимост към кофеина, ако имате високо кръвно, то със сигурност тази граната, Grenade Steam Free, е най-добрият вариант от всички продукти на Grenade на тема Fat Burner. Поради факта, че не съдържа кофеин и с новата си формула, която съдържа кваринол,
ацетил L-карнитин, фитофарм грин тия, т.е. зелен чай и капси астра, суит. Тези съставки, които се съдържат в тази граната, ще са ви още един много по-добър мотиватор, който вие може да добавите към своята милитари подготовка. Определено мен ме стимулира и нахъсва много този FatBurner за тренировките си. Други неща, които ползвам за моята мотивация, особено когато съм сам, понеже когато си сам е много трудно си създадеш мотивация, отколкото ако сте двама или повече човека в екип. Аз имам и специална тениска, която съм си направил в Military Steel, която направихме заедно с моите партньори от camouflage.bg. Това е един от най-големите онлайн магазини и също така има и реален магазин в София за производство на военни униформи. Ето това е тениската ми. На война с мазнините без повиквателно. Благодаря ви, че изгледахте този материал. Аз ви желая успешна подготовка за предстоящите летни месеци и let's go!